Честността е една от основните ценности на JFD Brokers, които вече 6 години успешно работят на финансовите пазари по света. С стилно парти във Варна беше отбелязано разширяването на бизнеса на компанията в България. С наша помощ клиентите могат да инвестират директно в финансови инструменти и акции или могат да ни се доверят при управлението на инвестиционните им портфейли. JFD Brokers е лицензирана компания, която стриктно спазва инструкциите на европейските регулаторни органи. Докато клиентите са съсредоточени върху търговията, JFD Brokers се грижат за безопасността на техните средства. Радвам се, че един от много големите офиси е в България, което предоставя възможности за българските специалисти в тази насока. Те вече няма нужда да напускат родината си или родния си град, за да се развиват като финансисти. JFD Brokers са основани през 2011 година. Имат офиси в Кипър, Германия и България. До момента са получили доверието на над 30 000 клиенти.